Продължаваме напред историята от вчера. Бях стигнал до там, че почнах да ходя на фитнес и почнах да действам повече. В същото време се записах и да ходя на салса танци. Да, звучи супер и е супер. Запознаваш с нови хора, малко се разчупваш, правиш различни движения, имаш доста активности, които ти помагат в това да сваляш килограми. И колкото повече неща за захваниш, толкова по-трудно става. В началото ми се получаваше много добре да ходя на двете места, като понеделник, сряда и петък ходех на фитнес, вторник и четвъртък ходех на салса. Обаче в един момент ми дойде малко на горнище. Свърши ми не енергията, не мотивацията, ами просто в един момент ти идва too much. Защото до сега тези неща не са ти носили нужни резултати или по-скоро не си ги правил толкова активно и в един момент всичко ти идва